Добре дошли в първия влог в този канал, понеже много от вас искахте влогове, но аз просто изчаках, защото знаех, че ще ми се наложи да замина за София да живея тук. Тъй като започвам да работя по доста нови проекти, които няма да ви споделя все още, ще разберете много скоро. Та сега реално днес е първият ден, в който аз мога да се нарека човек, който живее в София, тъй като днес визирам с мен на огледите, тъй като аз съм си харесала вече един апартамент, но ще учим да видим още няколко, все пак не е хубаво да си хвърляме на първия. В момента съм в Парадайс и отиваме да си вземем нещо за обяд. Трябва да се ориентираме. Хора, в този Парадайс просто мисля, че знам всичко, но пак не знам къде спри с тия влогове. Вчера ядох тук и честно казвам много ми харесва. По принцип човек, който нямам навън и наистина си готвя семечко вкъщи. Постоянно всеки ден, всяка сутрин си готвя. Нали за напред в деня, но това ми харесва, важно беше. Така, в момента приключи втория ден. И просто си нямате на идея колко съм изморена. 9 часа сме стояли, сме правили цялостно чистене на абсолютно всичко. В смисъл прозорци, вътре в гардероба, над гардероба, всичко. Мебели, местене. И това 2 жени. Без помощ от мъж. Така че да, реално погледната наистина понякога съм съгласна, че ти трябва мъж в живота, защото доста пъти се случи ситуации, в които ние не можем да се оправим сами. Но това няма значение, но в момента няма да се виждам. Тео ме чака. В момента излизам 10 нещо е и съм неадекватна. Но това няма никакво значение. Разбрах, че в такива моменти трябва да излезеш просто да подишеш малко чист въздух с себе си да застанеш с мислите и така нататък, вече даже не мога да говоря. Това не е нормално да влогваш. Аз не мога да вярвам как може Тео Енев да каже как може да влогваш. Не знам как да изляза. Влогвам как не можеш да отвориш. Знам и снима. Не, чакай, тук имаш един голям къп. Браво. Браво. И понякога е без мъж се оправи. Сега как да го... Независима жена. Сега завършваме това, защото сега вече няма да снимам. Завършваме, не сме. Това видео, слушай ме сега. Това видео го правя буквално седмица, защото ще приключа, когато сме в нас в сряда, когато вече ще е наготвено, направено и вечерта с него ще снимаме негово YouTube видео най-вероятно. И ще правим някакви видеа там. И като цяло това видео ще приключи там, защото вие все още не сте видяли апартамента. Аз нарочно не ви го показах през цялото време. Само исках да ви покажа в какво състояние съм. И това, че дори 2 жени можем да се оправим, като не можем да намерим фирма за почистване. Искам да се усетят малко фирмите за почистване, да са малко по-адекватни. Защото е хубаво като си човек с последователи да можеш да казваш когато нещо не ти харесва, защото хора не е нормално да не можеш да намериш една фирма за почистване в София и да почнат да се правят на интересни. Това, че софиянците са много нагли, това е така, но все пак, моля ви, вземете го под въпрос. Какво искаш да правиш веднага, като вземеш книжка? Защо ме тормозиш по това начин? Слушай, искам да ми отговориш какво искаш да правиш, когато си вземеш книжката. Какво казваш, че искаш да направиш? Веднага, като вземеш книжката, да се кача в колата ти и да бъда спокойна за живота си. Да, ще ходим на море. И ти смяташ, че сега като си взел листовките с 90 точки, аз трябва да ти бъда... Това много тъпо, в смисъл. Буквално, че това каза. Казах, че мога да карам. Откъде си сигурен, че можеш да караш? Аз като шофьор с 2 години стаж мога да ти кажа, че трябва доста време стажа да се... И шофьор не се става като вземеш... Не дай пример с себе си. В смисъл, това не е сериозно просто. Следвайте. Ще готвиш, чистиш малко, защото там е място на жените. Напишете в коментарите дали искате видео да говорим, да водим една интересна дискусия къде е мястото на жената и къде е мястото на мъжа. Това не е ли ясно? Ни 2 пъти, ако имах нужда от помощ. Искам да ви покажа Тео Енев в пияно състояние, приятели. Вижте го. Ало, Вагна, на къде ти имаш наляво сме? Пича, просто си говори само. Слушайте сега, един мъж може да си мисли, че може да кара, може грам да не може. И двамата с него познаваме такова момче. Значи мислиш, че може да кара и не може да кара изобщо. Така че, това, че си мъж, не означава, че можеш да караш. Няма, както и обратно за жената. Това, че си жена, не означава, че не можеш да караш.
Така, здравейте! Днес е последния ден и този, който всички очаквахте. Вече от днес съм изцяло в квартирата и сега ще ви въведа малко в ситуацията. В момента е 1 без 15. Днес е супер бърз ден, сега ще ви обясня какво имам да правя. Направих си картофки, в момента си правя и леща. Не знам за тези от вас, които не знаете, готвя постоянно, много обичам да готвя. Всички мои роднини обожават каквото правя като готвя. Сега преди да ви разкажа цялата история, която искам да ви разкажа, ще ви покажа първо апартамента. Така, това е коридора. Просто е възможно най-сладкия първи апартамент, който можах да си намеря. Сега ще се възползвам да ви разкажа всъщност цялата ситуация с живеенето. Последната една година постоянно ми се налага да идвам до София за работни ангажименти. Просто всичко ми е в София и някакси аз го усещах, че просто тук ще дойда в крайна сметка. И постоянно, буквално бях в София и знаех, че се някога ще се наложи, но просто може би чаках нещо, което да ме подбудне. И реално всички хора, когато се местят, им е много странно, колко им е трудно, че се изместват, да са отдалеч от техните. Обаче, понеже аз го правих в последните месеци, бях повече в София, отколкото във Варна. Бях във Варна за една седмица на фона на 3 седмици в София. И просто свикнах и в момента не ми е толкова шоково, че съм далеч от нашите или че като цяло съм в София и че съм някъде другаде, защото просто даже е удобство. Винаги, когато, дори свързано с кариера, един човек винаги тръгва от нулата. Буквално, когато нямах къде да живея в София, ходих да спя в роднини, понеже всичките ми роднини са в София. И понеже знаете, че все пак колкото и да са роднини, аз не мога да живея в тях, когато ми трябва да идвам в София, което е за 2 седмици, не мога да отида да живея в тях. И просто буквално сменях места. Една роднина ми е в Овча купел. След това от Овча купел аз живея там 3 дни. Газ, събирай си багажа, отивай до Редута, примерно. И трябва това нещо да се случи, да стоя в Редута 3 дена. След това да отида да спя, примерно, в Младост. И после това се повтаря и повтаря. И аз просто нямам едно местоположение и живея в чужите домове, дето се вика, защото колкото и да са ми роднини, в крайна сметка мен не ми е окей. И в момента, когато най-сетне успях да имам това удобство, да имам апартамент в София, просто е изключително удобно, защото няма нужда да се молиш буквално на някой. Това наистина е най-хубавото нещо, да не си длъжен на никой, да не зависиш от никой. А за това не става въпрос за независима жена, както повечето хора казват. По-скоро мога да ви кажа, че да не зависиш от никой. Както за работа, както за пари, както за живеене, както за кола. Просто гледайте всичко да си го направите сами, за да няма после аз ако не бях до тебе, ти нямаше нищо да постигнеш, защото наистина е много тегаво цялото това нещо. А защо не си взех апартамент в София по-рано и ходих по роднини? Това бе защото наистина не бях сигурна дали трябва да го направя това нещо, но се появи възможност за мен, която все още няма да ви разкажа за нея. Останете в канала, следвайте ме в социалните мрежи, ще разберете. След 2 месеца може би ще ви кажа. И просто в момента появи се тази възможност, бях като това е. И просто веднага намерих апартамента. Сега вижте, наистина един човек, ако не му е писано да живее някъде, колкото и да се пробва, на него няма да му се получава да намери мястото. Разбирате ли? Той просто няма да намира апартаменти и ще попада на някакви скамове, на някакви гадни брокери. Аз попаднах на супер брокер, попаднах на супер мястото, попаднах на супер добра цена, на супер добра локация, всичко имам около мен и просто това се случва, защото на вас ви е писано да сте тук. И по-скоро не ви е писано, ами това е пътя, по който вие трябва да изминете. Не е писано, защото ние си пишем съдбата, поне това е по мое мнение, можете да кажете и вие какво мислите в коментарите. Освен това нещо, аз просто това нещо с този проект, за който ви говоря, ми отнема половината ден. И тъй като, както знаете, аз се занимавам с социални мрежи от 5 години вече, но това нещо, за което се готвя, ми изисква да го минимализирам до минимум, което означава, че в момента единственото, което правя в ежедневието си като работа, е просто да си поддържам леко маркетинг агенцията, т.е. отгоре клиентите, с които съм работила и не поемам много нови клиенти, защото просто нямам това време. И също така някакви колаборации с различни бизнеси, с които наистина ми харесва да работя. Наистина не работя с бизнеси, които не виждам стойност в тях, не виждам нещо, което мога да покажа на аудиторията си, нещо, което аудиторията може да вземе от тях. Нали? Няма как просто да направя колаборация с бранд, с който аз не знам защо работя, дали е качествен и така нататък. Сега, за това, което всички очаквахме, чакам Тео да дойде и той ми писа, че след 5 минути е долу.
Така че сега ще видим неговата реакция на апартамента. Надявам се много да не ме хейти, защото е голям хейтър. Що гледа се едно, преди малко си изляза от дискотеката и не си спал. Сега ще го разгледам с моето критично мислене. Ма той е бати кочената в този апартамент. Не е кочена, освен кухнята, тъй като готвя. Ето, това е хубаво, че може да готвиш, ама... Сега. Добре, може ли да ми дадеш реакция от 1 до 10, така нещо да кажеш? Все пак се изместих в София, всички искахме да се изместя в София, не се ли радваш, че ще снимаме по-често? Ти имаш двама приятели. Ама иначе... Да нямате такива приятели в живота ви. Ама иначе става, в смисъл... Става! 2 от 10. Супер яко луксозен, обаче все пак ако искате да видите румтур на моя апартамент, който ще бъде на Next Level, може да се абонирате за моя канал. Охо, гледай какво става тук. Е, това е, уж жените са подредени. Вие виждали ли сте моят апартамент как изглежда? В смисъл, какво е това? И тук... Да, това не е подредено. Женската барлога, да, е ясно. Само тази възглавница, че ме дразни. Голям перфекционист съм по принцип. По принцип ли? Ами да, защо ми тропаш? Виж колко ми е подредена стаята, смисъл, ти знаеш какво значи кочено? Кое му е подреденото? Ами иначе става, смисъл хубаво е, че станала самостоятелна най-накрая. Защото стана време за жена, не ти още живееш при вашите. Но иначе... Хора, сега с Тео ще снимаме някакви видеа, ако той реши да... Може да гледате видеята в моя профил Теленев. Това не е платена реклама, просто реши да... Това ще направя гледанията, така че...